Това е Джинс. Предаването, което събира родови истории не за да направи герои хората, живели някога, а за да ви даде възможността сами да прецените какви са техните наследници днес. Предаването, което не разказва обикновени спомени, а притчи, в които миналото си дава среща с настоящето, за да подкрепи бъдещето. Предаване за ценностите, които ни съпровождат, за човеците, от чиито устни сме ги чули, за знаците, които срещаме по пътищата си, за да ни припомнят, че животът е низ от обещания, които трябва да се изпълняват. Това е Джинс, а днес сме с Максим Бехар. Бехар в Шумен или Бехар от Шумен. Да, в Шумен сме. Градът, в който се заселва семейство Бехар, когато се установява в България. Но Шумен далеч не е мястото, от което тръгва фамилията. Всъщност Бехар са си от Бехар. Това е град в Испания, близо до Саламанка, в който имах огромното щастие да бъда преди няколко години, да получа почетния знак на града от неговия кмет, да разгледам града, от който през 1492 година са дошли, слагам големи кавички в глагола идвам, моите прадеди и са попаднали в Османската империя. От Испания са попаднали тук. И една малка частичка от тази история всъщност е и фамилията Бехар. А всичко в Испания започва с края на така наречената реконкиста – отвоюването на Иберийския полуостров от властта на мюсулманите. В това време бракът между Изабела I Кастилска и Фердинанд II Арагонски обединява Испания, а начело на Светата инквизиция застава отец Торквемада. Именно под негово давление двамата подписват Алхамбрайския декрет за изгонването на всички евреи от Испания. С него те нарушават поредица обещания към поданиците си евреи. 1492 година. Това е всъщност ключовата година на всички така наречени сепаратски евреи, или това са преселниците от Испания, изгонени тогава от импантата, от инквизицията. И моите прароднини, бехаровци, попадат тук в Шумен или около Шумен, което по това време е било Османската империя. Приемат ги с отворени обятия, така поне сочат всички исторически книги, спомени, данни, доколкото е било възможно в това време да се опише, разбира се. Принудени да напуснат домовете си, сефарадските евреи намират новия си дом в Османската империя. Тогавашният султан Баязид II нарежда да не се отказва влизане на евреите или да им причиняват затруднения, а да се приемат сърдечно. Нещо повече. Към Испания са изпратени османски кораби, които транспортират част от бежанците до Балканите. Напускайки Испания, те не са знаели какво се случва извън страната. Нямало е никаква информация. Не са знаели дали през това време не гонят евреите в цяла Европа. Дали друговерската религия не е била по някакъв начин ограничавана и в други държави. И затова, тръгвайки си от Испания, те са решили да вземат имената на градовете, в които са живяли, за да могат наистина да се представят по-скоро като испанци, отколкото като евреи, не знаейки какво се случва извън страната. И така те са пристигнали по тези земи, тогава Османска империя, сега България, пристигнали са с своята фамилия Бехар. Така, от името на загубеното родно място, тръгва новото фамилно име Бехар. Бехар, които в през онези години, вероятно края на 14-ти, началото на 15-ти век, се заселват в Османската империя, са така наречените сефаради. Или това са преселниците от Испания, които
идват със своите обичаи, идват със своя език, ладино или, когато бях малък, се нарича шпаньол. И всички еврейски семейства в Шумен, които ние познавахме, говореха помежду си на шпаньол, особено когато искаха ние децата да не разбереме нещо, или говореха за политика, или някакви интересни неща. Се говореше само този език. Днес езикът ладино е все по-рядко срещан сред общността на българските евреи. Никой от нас не говори, или малко са тези, които говорят шпаньол. Първоначално големи сефарадски групи се заселват в Одрин, Солун и други големи градове на империята. Историята на моите роднини е била вероятно много трудна и много противоречива, защото те са попаднали на място, в империя или сред хора, които не знаят езика, не знаят техните обичаи, съвсем различни, коренно различни. И въпреки това са успяли да бъдат едно цяло с тях. Бегалците от Испания се вписали сравнително лесно в живота на империята. Твърди се, че самият султан Баязид II заявил, че католическият крал Фердинанд погрешно е смятан за умен, след като гони евреите, с което обогатява Османската империя за сметка на обединяването на Испания. И това никак не е случайно, защото евреите си носили най-важното – знание. 100% от тези, които са се преселили по нашите земи тогава, са били търговци. И знаеме за евреите, че са добри търговци. Знаеме, че са музиканти, писатели, творци, хора на изкуството. На един композитор му трябва само един инструмент, той може да обикаля света с него. На един търговец му трябва само добро чувство за сделка, за това как да направи така, че да купи и продаде нещо и да остане почтен. Това е много труден занят, между другото. И за това, когато те се заселили по тези земи, са започнали да занимават с търговия. Всяка нация, всяка голяма група от хора, които са се преселвали от място на място, са обичали да имат своя занят във вътрешния си джоб. Сефарадските общности постепенно започват да се разселват и във вътрешността на българските земи, основно в големите градове, силни икономически и сигурни във военно отношение. По това време Шумен вече е един от най-големите военни градове в европейската част на империята. В града има крепост, Тумбул-джамия, открива се и първата имперска военна болница. За историята на евреите все още няма доказателства точно за точната година, когато се заселват в град Шумен. Но според нашите изследвания, и не само мои, пък и изследвания на различни историци и спомени, които са предадени, се знае вече с точност, че средата на 18 век за евреи се говори в нашия град. Тук идват и първите евреи от град Одрин, като лекари, които са в османската армия. Заселват се в района на най-западната част на града, между кьошковите и Тумбул-джамия, в едно така нареченото голям двор в началото, няколко семейства. Постепенно техния брой се увеличава, идват и от Виденския край, идват и от Южна България. И така се създава еврейската махала. В Шумен общността бързо започва да се развива и скоро след заселването си построява свой молитвен дом – първата синагога. Сред особено активните евреи през средата на 19 век е Менахем Навон. Той става и председател на организацията на местната еврейска организация «Млад, знаеш чужди езици», който е учил в Одрин, но успял наистина, заедно с родителите си пристигат тук и успява да обедини най-младата част от евреите в града.
Благодарение на него през 1860 година се построява синагогата. Била е за времето си наистина много красива, с много хубава акустика, двоетажна. Една от най-големите синагоги в България. Синагогата е осветена през 1860 година и скоро след това Менахем Навон подема нова инициатива за отваряне на светско училище, защото в двора на синагогата вече функционира религиозно такова. През 1870 година той успява да се свържи с барон Хирш и благодарение на него с дарение, с връзки с Алианс Франсез, това е една организация, се построява първото в България еврейско училище за момчета. Барон Хирш, останал в българската история с прочутата си железница, е и виден деятел на международното еврейско движение. С негова помощ през 1874 година в Шумен е открито и първото училище за момичета. По-късно благодарните граждани издигат в негова чест чешма. Той е един от най-големите дарители за построяването на самото училище. Отначало е дал 100 милиона златни франка, това е 1870 година. След това дава още 4 милиона за построяване на девическото училище. И когато през 1896 година, април месец, той почива, в негова памет, в двора на училището се построява тази чешма. В началото на 20 век животът в еврейската махала на Шумен кипи. Започва да се откриват дюкяни и магазини в централната част на града. Строят се модерни за времето си къщи. Разнообразява се и социалния профил на евреите в града. Основно като търговци, имало е малко фабриканти, имало е златари, сарафи по-точно казано, имало е и малко занайчи. Естествено и голяма част от еврейското население, което преживява тук в тази махала, е и от бедното население, каквото в по-голямата си част и по това време е било и в Шумен. Малцина вече са свидетели на онова време, живата еврейска махала, пълна с хора и глъч. Еврейската махала беше едно своеобразно гето, което започваше от Томбул Чамия и отиваше до самите кьошкове, разположена между южния и северния бряг на река, както я казваха, Боклуджата, Поройна. Една улица минаваше през нея от гарата до кьошковите и това беше главната улица и на Шумен. Изселванията на евреите към новосъздадената държава Израел през 1949-1950 година ще обезкървят сериозно еврейската махала. В Шумен остават само няколко семейства, предимно млади хора, обещали си взаимно да изградят новия си живот не там, в обетованата земя ханаанска, а тук, където някога са намерили спасение предците им. Когато аз се родих, бяха 7 еврейски семейства, които живеехме много задружно. Ходихме всяка неделя на излети в кьошковете, на платото, крепостта. Правихме пикнизи, а когато беше студена зима, събирахме по къщите в нашите малки, много-много малки и тесни апартаментчета, всичките 7 семейства. А Максим, както е редно за всеки внук, има свои спомени за баба, махалата и родната къща. Баща ми, баба ми, Матилда са ми разказвали за техния живот тук. Баща ми остава сирак много малък, бил е само на 3 годинки. И някъде 10, 11, 12 години той остава сам с майка си, с сестра си. Единствен мъж в семейството е трябвало да работи още от съвсем малък в местната маслобойна.
И знам как баба ми е разказвала, как го е чакала късно през нощта на прозореца, за да може да се появи и тя да е спокойна, да знае, че той се е прибрал вкъщи. Баба Матилда и децата останали сами твърде рано. Дядо Моше Бехар си отишъл без да може да им остави наследство, макар да бил търговец. Завещал им само онова, което му било останало накрая – доброто име. Не са много хората, които могат да оставят толкова достойни думи след себе си. Написано на 5 февруари 1930 година в хотел Централ, стая номер 40. Аз, който не знаех да отказвам на никого, а давах на всеки това, което му трябваше, за да му помогна, сега през тези месеци да падна на дъното на морето. Това, което ми скъсява сега живота, е непрекъснатата мисъл как да посрещнем дълговете. Вратите, които бяха отворени за нас, вече ги затвориха. Защо? Не знам. Изглежда са ни наклеветили. На тях също им пожелавам добро да постигнат. Нека всеки си получи това, което е послал. Мои синове, познавайки своя характер, знаете, че няма да мога да понеса върху себе си срама пред хората, с които работихме толкова години. И не искам да ви моля в името на моята памет да не се притеснявате и да водите излишни дела в съдилища с хора, които са по-силни от вас. Когато търсите вашата правда, правете това единствено и само с добро. Това е част от предсмъртното писмо на Моше Бехар, сложил край на живота си в стаята на Софийския хотел Централ. Сега, мили мои синове, може да запазите вашето име и името на фирмата и полека-лека да се ликвидират всички задължения там, където може, а там, където не може, ще ги помолим да почакат. Ще съберете пари и ще плащате задължения. Точно това, което те са направили. Помолете тези, които могат да почакат малко, да го направят, за да запазят вашите и техните интереси. На някой ще дадете по-малко, но на всички ще дадете. Някой може да почака, но няма да оставите нито един длъжник без да му платите. Това е. Много силни думи, които аз съм чел стотици пъти, разбира се, които принадлежат на моя дядо Моше Бехар. За това писмо стои историята на дядо Моше, търговец на яйца, с кантори в няколко европейски столици, който в разгара на голямата депресия се оказва с голямо количество яйца, закупени на кредит, които трябва да продаде. Системата е работила така, че той е взимал кредити от банката, плащал всички данъци, такси, мита, вкарвал яйцата, продавал ги, след което си е връщал кредитите и така с години. Но 29-та година вече всички банки доста са свили своите бюджети, много по-консервативно гледат на нещата. Дядо ми Моше обикаля по софийските улици, влиза в една банка, във втора, в трета, в четвърта. Всички те са го гонили да му дават кредити само до преди няколко месеца. Сега му отказват. И той е много притеснен. Защо му отказват? Защото тези яйца, не е ясно какво ще стане. Този блакова композиция може да катастрофира, може да ги продаде, може да не ги продаде. Криза е. Това е продукт, който много бързо се разваля и, много, и е много рисков продукт, затова те казват не, кредити не. Пакта сунт серванта. Договорите трябва да се изпълняват, са казали древните и с тази фраза сложили основите на правото. А спазването на обещанията, които даваме, е основата, на която се крепят обществото и цивилизацията ни. И на хора, като дядо Моше. Много поучителна история, наистина, защото когато дядо ми си отива, вследствие на това, че не може да понесе, неговото достоинство не може да понесе това, че от голям бизнесмен всички му отказват кредити и той дължи пари на други хора и не знае как ще ги погледне в очите. Всъщност, веднага след това се събират всички хора, на които той дължи пари, кредиторите, събират те пари, освобождават въпросните яйца, продават ги, връщат си парите и всичко завършва на нула.
А поуката, която Максим ще запомни от баба си Матилда, е много по-жизнеутвърждаваща. Такива, каквито са поуките, които само една изстрадала съпруга и майка може да даде. Когато бях малък, тук в центъра на Шумен, на булевар Славянски, баба ми Матилда, неговата вдовица, която живееше на нашето миндерче в кухнята и беше наследила от мъжа си едно кожено палто и седеше на този миндер, няма да забравя никога, с това скъпо кожено палто, в малкото апартаментче и кюмбето с въглища и с дърва, които всяка сутрин татко ми качваше от мазето и ми казваше: Максим, всичко, което се оправя с пари, няма да го мислиш. През целия този живот съм си повтарял тези думи. И знаете тази еврейска мъдрост или поговорка, която казва: ако един проблем може да се оправи с пари, това не е проблем, това е разход. А че обещаното трябва да се изпълнява, ни припомня и барелефа на бащата на Максим, поставен на входа на завод Мадара в Шумен. Мончо Бехар е първият директор, създателят на едно от чудесата на българската индустрия от периода на социализма. Мадара. Заводът, който в Шумен се пише с главно З. Завод, произвеждал някога компоненти за тежките камиони Лиас и Камаз, а днес машини за селското стопанство. Горд съм с това, че баща ми Мончо Бехар управляваше този завод и до ден днешен идвам тук с прекрасна носталгия, защото беше много важно предприятие, много иновативно. Първите самоходни шасита, 90% съм сигурен, че никой не знае какво означава това, но едни платформи с едни двигатели в тези платформи и те можеха да пренасят тежки места от едно място на друго, селскостопанска продукция. И след това изведнъж стана комбинат за товарни автомобили. Товарни автомобили в онези години, може би края на 60-те, началото на 70-те години, някой да прави България беше равносилно на чудо. Майката на Максим, Рашел Бехар, наричана Гален Ошели, загива в автомобилна катастрофа, когато той е невръстно момче. През тези 13 години, докато бяхме заедно, имах страхотен спомен от неща, които тя ми разказваше в кухнята, в малката шуменска кухничка с тази печка кюмбе, с въглищата, с дървата. Тя винаги ми казваше: слушай майстора, майстора, майстора. И не казваше началника или директора или менеджера, майстора. Тоест човека, който може... Тя беше шивачка. И майстора за нея беше нещо повече от всеки един, вероятно, президент, премиер или който иде. Човека, който умее. След години Максим открива снимка, която го връща към думите на майка му. Изключителна снимка. И я държа в ръцете си. Тя е винаги на бюрото ми в София, за да ми напомня всъщност, че и аз трябва да слушам майстора. На гърба на тази снимка има изключителен надпис. Спомен от работничките и майстора с главно М. От шивашкото ателие на Бецалел Пилософ, 43-та година. Това е написано от майка ми и майстора е с главно М. От тогава, винаги, през целия си живот, за мен е майстора е с главно ма. Човекът, който знае повече, човекът, който умее повече и човекът, от който всички ние трябва да се учим. Може би в днешно време се нарича лидер, тогава се нарича майстор. Бих сложил също лидер с главно ла в днешно време. И понякога се оказва, че именно такива хора има край нас. Хора, които ни показват знаците по пътя на живота. Преди години, на представянето на една от книгите на Максим за 111-те правила във Фейсбук, към него се приближава Чичо Мико Майер. И тогава Чичо Мико се приближи към мен и ми подаде ето тази бележка. 113-то правило. Когато обещаеш нещо, трябва да знаеш как да го изпълниш. Вероятно, съм му обещал нещо и съм го забравил след това. В многото работа, ангажименти, пътувания, особено пътувания. И той ми написа: преди да обещаеш нещо, помисли как и кога можеш да го изпълниш. Това, тази бележка, на която пише съвет от Чичо Мико Майер, Шумен 2009 година, стои и винаги ще стои
на бюрото ми, в офиса, докато работя, когато работя, да го виждам и да знам, че всеки един от нас може да пропусне, може да забрави нещо, обаче желая на всеки да има по един чичо мико, да му напомня, че когато обещая нещо, трябва да знае дали ще го изпълни и как ще го изпълни. Твърде трансцендентално е да твърдим, че спазването на обещанията, за което предсмъртно пише дядо Моше, е семейната орис, която следва Максим. Но със сигурност там, някъде в живота и делата на хората преди вас, на хората преди Максим, са закодирани послания и ценности, които могат да се случат поне зад челата ни. Ако имаме очи да ги видим. Всеки един от нас, вътре в себе си, носи това, което са били баща му, майка му, дядо му, баба му, неговите прародини. И затова, според мен, е много важно всички ние да знаем нашата история, всички ние да се обърнем назад и да погледнем поне един път на седмица, един път на месец и да си кажем, аха, това съм аз всъщност. Аз съм, защото моите предци са направили еди какво си. Има хора, които познават своята история и към тях трябва да се отнасяме с изключително голямо уважение. Хората със самочувствие са тези хора, които познават своята история и със сигурност ще я предадат на своите деца, внуци и те трябва да я знаят и само така те ще успеят. Това е Genes.